Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Secret Neighbor. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в Озон.bg. И да не забравяйте, че тази вечер съм на живо в Facebook страницата ми, като ако не започна в 18:00, ще започна в 20:00. А най-добре просто следете кога ще ви излезе известие и така. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ша-ла-ла-ла-ла. Ша-ла-ла-ла. Фокс, къде си да наиба? Бате, кой тролва? Хайде. Чакайте, на коя? Това не е предната карта. Това е някаква обикновена карта. За тебе съм. Добре, намерих карта първа. Някакъв се мандръса тук, нокаути. Виждам нещо като бюро. Спри бе! Айде, монстъра е лешка. Защо го шибахте? Не знам, някой... Някой да дойде с мен! Дигнете монстъра! Ма дигнете ме бе! Елате да проверим външната стая. Ма някой ме бие! Ама дигни ме бе! Елате мазията! То това не е мапа с това. Ето, Дехил. Не мога да мърдам. Добре, куцака не бие. Кикнете куцака, няма да сме. Па! Трол скапам. Окей. Ще ме дигнете ли? Ами не мога, ако постоянно някой ме... Идвам да дигна монстра, че... Васил е съседа между другото. Не съм аз! Няма, ти не си при нас. Това означава. Ето ме! На земята съм, куцака ме удари. Еми е! Ще спреш ли? Коцето е! Коцето е! Как ще съм аз, бе? Ох, пребих се. Не, няма, той не се опитва да ги убие, той само ни съм. То така, нали знаеш, че като се бори всички, като фане един и после... Няма да може. Ох, брат, не виждам нищо, защото ми свалихте целия екран. Не виждам! На мене. Ох, бе, брат, вдигнете ме! Не виждам нищо! Стой на едно място да те вдигна. А, бъгава игра. Ох! Гледай ги! Къде ми е фенера? Да убием куцака. Къде е коцето? Добра идея. Кой е коцето? Ето го, той на... Ето той долу. Тръгна си. А, вижте съседа. Къде бе? Тук стана нещо. What? Защо пока... Какво е това? Не знам. Изчезна? Паричка... А, ключ. Имам две карти. Ох, бе! Троу! Отивам да отключа. Добре, Фокс. Вярвам, но само на тебе ти вярвам. Така. Куцата все още ме бие, знам, че е това. Аз съм на втори етаж. Търся карта. Чакай. Ключ! Намерих ключ! Почни да пишкиш, ако те убива. Куцата е на земята. Сега го оставете да умре, за да видим дали е съседа. Ама аз няма да умра. Сега ще разберем дали е съседа. Оля, аз съм съседа. Аз умре. Куцак, ти си ме умен. Костана е Фокс! Спасител! Костана е Фокс, аз ще пърши! Това се занимавам. Дам, че не е куцака! Помощ! Ела там! Ти да нема, умник! Не мога! Ти си мъгли! Не мога! Удари го! Помощ! Идвам! Вълго смук съм! Трябва да бъдеш! Не мога да взема нищо! Алекс е бил това! Брат, не мога! Аз капа на мъгла! Нали? А не, Алекс е мъртъв? Сила е между другото. От началото не знам как те разбрах. А, е, бате, твърде добър съм, съжалявам. Не, си твърде добър. Просто те не ми вярват. Изи! Изи! А, има още някой тука ли, бе? Кой е той? Елами! Аха! Къде си, бе? Тролче! Сам ще опия! Самостоятелно! Аз не те виждам! Това е лично нещастник! Уми... А! Къде бягаш? Куцата, ако само ни бие... Чека ми бягам! Грати, бе! Ела! Натисникър, свика! Няма му убиеш! Ха! Тя ми прави бъни копчета, начи в лицето... Айде! Не мога да не пушкай! Чакай, монстър, стой, монстър, виж! Имам сделка за тебе! Виж! Е, това искаш ли го? Да. Е, бай, как ще
стане всичко. А, не! Айде, джиджи! Защо не ме слушате, като кажа, че е Васил? Е, бах ти, ревнуте. Опа. Фокса се урихна, това няма го пътна. Фокса, не го заслужаваш. Фокса ли се урихна? Да. Йес! Арабска урихня! Това е нещо ново, achievement unlocked! Така, Василе, къде си? Кой си? В центъра съм... Да, с тебе, за да ме убиеш. Скила, да. Елате в библиотеката! А, това не е библиотеката. Това е другата карта. Така, търсете ключове. За информация. Тука няма нищо. Карта. Парилел карта имам. Добре, взимай я, взимай я. Имам да отварям. Значи има ключ до една стая с тикви като тапети. Никакъв не бие. И стикви като тапети. Качваме се на първият етаж. От ключето тук. Опа, изтървах си фенерчето. Така. Ей, тука! Завиваме! Тука 100% ще има ключ. Втори левел карта. Стотинка. Ключ. Някакво е това сет. Да, някакво умря. Да. Червен ключ. Алексе. Носи червен ключ. Добре, кажи какви ключове ни трябват. Тук няма... Жълт, два си... Три жълти, два сини. Три жълти, два сини, добре. Дай им се, това ще стане ли се съд? Не, окей, това не е убийца. Бъдите ме! Карта, още една. Това е скрия безприцилно, не знам защо. Оля. Защото е куцака. Още една карта. Абе! Ключе? Чакай малко. Няма ключе. Куцака ли пак? Не, не, куцака не беше минали като далек. Втори, втори... Само за втори. О, тук е със сега. Нека си е там. Окей, или е Алекс, или другия. Според мен е Алекс. Ако чака е тука. Това е кучака. Мисля, че е Алекс. Знаем, че вече не е кучака. Или Алекс или е рандомка. Я да има тука какво. Аз знам, че не е кучака, само това знам. Затвори се. Как знаеш, че не е кучака? Защото... Това е кучешки затвор. Нищо не виждам. Така, имам две парилел карти. А, ключ! Мале, за първи път виждам тука ключ! Отварям една. А, това е третия. Това е най-странното място, на което съм намирал. О-оу. Аз ще си с тези двамата. О, изкарахте ми акъла! А, Алек, а Фокс мен! Фокс! Идвам с тебе. Така. Тук намерих ключ, така че тук повече няма. Елате насам. Елате от другата страна. Алек! Така ще ми кажете ли... На последния етаж сме. Така. Някъде където да не ни убиеш, Алекс. Чувам някакви стъпки навсякъде и се притеснявам. Карта... Чакай да вземам. Супер, така, тук е проверено. Вземам, отварям, това па е за трети. Ти за лекарства? Да, взех я, това за кое? Това е за втори. Аз седам, едно... Много ми е тъмно обаче на мен. Дай с момиченце се седа. Алекс. Какво е? Алекс, дай с момиченце. О, made in China? Брат, нямам фенер, а, фенер. Ето, бийте го, пребийте го. Да. Бийте го, пребийте го, давайте. Бийте го. Ще му скача тука, бе. Тук сега, тук сме. Окей. Айде го. Сформира се го верото. Тук няма нищо. А, нещо, а, умря. Аз съм. Тук няма нищо, окей, влизам в тази стая. Обикновено тук има ключе. Така, така, така. Стойте далече, ако Алекс. Бавно и внимателно. Не знам кой е в момента. Това е най-важното. Няма... Фокс, някаква информация за ключове. Аз имам един. Точно тук. Ето това видях. Ето тук някъде. Това е карта трето. Охо, добре, това ще заслужава. Ма тук някъде знам, че има ключ. Аз взех един. Точно това ставях. Добре, айде да го доставим. Чакайте, го изтървах. Колко ключи имаме? Ами май два за сега. Чакай, аз един доставих аз. А, тук я... е син ключ. Яс нося син! Съседа! Съседа е тука! Отдай надолу! Съседа е в главната стая, отиде към... Аз съм в главната! Ето го! Помощ! Това е китайския! Штрак! Стойте далече от него! Изчакай ме Васе там! Дай, в главната сме! Влизам през главния ход! Ето го съседа! Отварям! Ударих! Монстър, ти свърши работа, не мога да повярвам! Ама аз вече го отворих! Помощ! Пана ми е! Спокойно, заклещи се в това! Три жълти ключа! Елате, знам къде има! Да. Чакай фенер, трябва ми фенер. Аз карам без фенер за жалост. Яс. Ами трябва. Там няма връзи. Така, добре, отключих трети левел, е това. Тук 100% трябва да има. Третия етаж. Така.
Ето тук. А, претърсете отвън, претърсете отвън. Ми дай първо на третия етаж, няма на третия етаж, а че е отвънка. Няма монстра, до тебе съм. Фокс, ще вземеш и тя първи лево. Няма... А, черен ключ, а не ни трябва. Какви ни трябваха, сини ли? Само жълти. А, само жълти. Ох. Монстра, аз не видях карта, не знам къде видях карта. Не, било е ключ, черен ключ. Карта, трети лево, карта трети лево. Окей. Фокс, пани при мен. Окей. Я? На къде може да има карта? Насам намерихте ли ключ? Няма, не. Няма, няма. Не. И тука няма, трети карта. Фокс, насам. Къде насам? Стотинки. Чай, ще ги взема, че ги похарчих. Няма нищо, самолетчик. Кой се преби, бе? Не знам, ама май ще умре. А, заклещик! Фокс, заклещик съм! А, добре. А, тука е Вацио. Здрасти. Фокс! Стой. Оп. Очаква май умира. Не! Стой, помощ! Защо се е метнал? Гони ли го? Да къде си полоскал? Окей, ела. Ние сме на терасата на третия етаж. Ела на третия етаж. Тук няма... Ела те на главни, който го пустим. Къде се отваря вратата? О, боже! Къде са тези ключета? Алекс, не тук. Я да видим ето насам. Споко, споко. По принцип тук има. Нищо? Може би не. Чуваш ми се нещо с пинцал. Помогнете му! Варен, трябваше ли да се вдигне? А, трябваше го задържа. Къде сте? Па! Чу нещо се чупи насякъде. Аз го счупих. Добре, не разбирам как работи тази игра. Как? Къде си куца? Добре. Излез отвън, куце. Спасяваме положението до някаква степен. А, куца ли си? Куцак, до тебе съм. А, изключа тока. Не, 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 изключи тока. Okay. Ето, бле! Па! Излез отвън, куце. А, удари го. Яка тика, скачи към подореца от терасата. О, не, помощ. Идвам, къде? Добре, вие се спасявайте, аз ще направя едно нещо. Къде се напазете, имам пушка, ще го гръмна! Имам пушка, ще го гръмна, къде си? А, хвана ме! Майна, къде го гръмнаш? Изтървах си пушката! Ох, пари, пари! Къде си седа? Вие за животите си, аз за пари. Па! Застрелях го! Директно човек го откъртих. Откъртих ми трябва? Чакай, ама падна ми карта трябва. Един жълт, един жълт. Само един жълт. Аз се взех, кутак, аз се взех. То май имаш ключ. А не, няма. Имам трети левел карта. Аз знам, ела! Добре, като знаеш, кое да знаеш. Оттам взели ли сте ключ? Ето тук май напреде не сме. Не, аз... Е, тук идва ли сте за ключ? А, идва ли сте? Ами, да, да. Ами... Карта. Ама би трябва да е насам. Защо затваряте врата? Ай, елате! Елате, знам къде може да има, елате. С мен. Зад мен! Ходом! Марш! Леви десни, надолу. А, ето те. Аз отивам сам да търся. Дън-дън-дън-дън-дън-дън. Също с не. Сесера го чувам! Дали? Просто му кажи здрасти. Ето го, зада се! А, найс трай. Па! Бийте го! Бойче, аз забравя как изглежда. Аха, ето го. Е такъв грозен. Уцелих го! И аз го уцелих. Добре, пропуснах! Момчета! Найс трай! Не мога да пропусти да пропусти. Така. Аз ще ви свърша мръсната работа, не бойте се. Добре, браво. Умря ли? Май. Айде, умря. Тук имаше някаква карта. Не мога да бия, какво стана? Умря, китайчо. А, добре. Така. Трябва ни един ключ. Хайде. Може се бъди ту. О, аз виждам на картата. Това май... Не мога да го видя много добре. Значи на един прозорец, който е стухли на него. Така, момчета! Не знам. Момчета! Връщайте се, връщайте се! Намери ли го? Да, айде, отваряй. Не, стойте. Айде! Аз ви казах, че ще ви направя играта. Къде го намери? Най-долната стая на първи етаж. Аз знам, че там и винаги ключ. Почти да е. Кой се закрива? Моля ви не! Моля ви не! Брат, това беше ей на толкова. Ага, ставам. Сад. Ух, колко готини неща има в шопа, ама имам само 520 парички. Трябва да цъкам още за да събера и да мога да си купя няколко неща наведнъж. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така и искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!